Ich erkläre Lampitschka, das erkläre ich Google in der Rest. Wieso ist die Lampitschka? Hey. Ich weiß nicht, ich kann. 300. Die Bonak. Das ist so, ich werde ja auch digital. Ja, das ist nicht. Die Bonak. Die Bonak. Ама като я задържиш така повече време, се усеща. На рум брак на магиосните там. Какво? Това не е, това не е да ни разправя. Кога задача? Ти па се занимава такова Марко. Ми аз за ден аз да ги... Та много знае какво. Минах ми някакъв там един такова за детски играчки и викам, давай да си вземем едно. Ние ще това колитика взимахме няма така в плена. Може случайно, късмет на... Страшно, аз са, така, тази количка супер. И хой е постъпала? Аз един ден, ако си имам и аз едно такова берчо, я го взимам. Бебиш купър ги. Ако си имам и аз едно такова берчо. Я сега гаделичка да спрашам. Абе, ти какво правиш? Ей, какво правиш ти? Ай, ще вървим ли? Не си иска да лапа. Гледай какво правиш. Много здраво. Това нямаше 3 месеца, още го правихме от това празнение. Ама се са лови, бе, толкова сме да хвали пръста ви нас, така че. Рефлект. Такова ви нас ти. Това вече ново е изпълнение. Ето, здраво. Къде сме, как се пръсти? А, не вече ми се, не, как ще да ни пръсти?